колело се кара с каска, ето. Абе, мен не ми трябва такива работи, бе. Здравейте, аз съм Георги Антонов от фондация за внимателно движение по пътя. Какво се случи току-що? Да. Ами Иван и Петър излязоха да карат колелето, започнаха да се гонят и Петър, за да избяга, скочи на пътя без да се огледа. В света, в който живеем, хората се движат по улиците, спазвайки правила. Те са еднакви за всички държави. Това е закона за движение по пътищата. И ако не се спазва, възникват предпоставки за катастрофи и животът може да бъде застрашен. Според този закон, какви са правилата за движение на велосипед? Да? Член 79. За да участва в движението по пътищата, отворени за обществено ползване, всеки велосипед трябва да има изправен, спирашки, звънец и да няма друг звуков сигнал, устройство за излъчване на бяла или жълта добре различима светлина отпред, и червен светлоотразител отзад. Допуска се поставянето на устройство за излъчване на червена светлина отзад, бели или жълти светлоотразители или светлоотразяващи елементи отстрани на колелата. Член 80. Водачът на велосипед е длъжен да ползва светлоотразителна жилетка при управлението му извън населените места, през тъмната част на денонощието и при намалена видимост. Да се движи възможно най-близо до дясната граница на платното за движение. Член 81. На водача на двуколесно пътно средство е забранено да се движи успоредно до друго двуколесно пътно средство, да управлява превозното средство без да държи кормилото с ръка, както и да освобождава педалите, с които контролира превозното средство, да се движи с непосредство на близост до друго пътно средство или да се държи за него, да превози на тегли или тласка предмети, които пречат на управлението на превозното средство или създават опасност за другите участници в движението. Да управлява превозно средство по площите, предназначени само за пешеходци. Тази забрана се отнася за велосипедисти до 12 години. Какви правила наруши Петър? Ами той може да го блъсне автомобил, понеже не си беше сложил предпазната каска и светлоотразителната жилетка. Да. За да не възникват катастрофи, трябва да се спазват правилата от закона за движение по пътищата. Да, защото той не си караше колелото по правилата.